Извинете на всички, аз съм Калата и добре дошли в едно ново видео. Това видео ще бъде Q&A видео, така че нека направо да започваме. В Instagram качих стори, а пък в YouTube качих шоу, в който ви как да зададете всякакви въпроси, на които аз сега ще отговоря, като въпросите ще виждате на екраните си. Нека да започнем първо с Instagram, първо, защото те са малко по-малко. Като първият въпрос, който имаме е Can you please do just one shirt in Чех on YouTube. Тоест, това момче, това е един приятел от Чехия, може да направиш поне един шорт на чехски. Отговор този въпрос е yes, в смисъл да, мога да направя един шорт на чехски, тъй че скоро моят приятел може да очаква. Вторият въпрос от Instagram е аз съм купата, направи най-големия стрим до сега в канала. Много ми се стримва и си имам голямо желание, имам доста свободно време сега лятото да стримвам, но все още мисля, че имам някакъв като смисъл забрана да стримвам, което е малко тъпо, но би трябвало скоро да мога да стримвам. Следващия въпрос е притесняваш ли се за матурите до година? Ами, реално матурите са нещо, което зависи от доста неща. В смисъл, да са мега важните. Не знам как ще се справя на матурите. Предполагам, че ще бъде добре. Поне така се надявам. Но да, отговор на този въпрос е да, доста се притеснявам. Един мой приятел Божинката ми е задава реално 3 въпроса. Не искам да казвам такива неща, така че ще ги оставя на екрана. Нали, ще ги блърна, смисъл нещата, които не са много окей. Вие в момента ги виждате на екрана ви. Ама Божинка, съжалявам, но отговорът е не. И последният въпрос от Instagram е в кои държави си ходил? Интересна ли е географията? Така, в кои държави си ходил? В мега много държави, може би най-интересните са били Тайланд, Сейшелите и там някакви в Европа, но така цяло съм бил в мега многото държави. И с това просто от Instagram свършиха, но спокойно, знам, че видеото в момента е доста кратко, ама това не са всичките въпроси. Има мега многото въпроси от YouTube, така че директно ги подкарвам. Рано може би ще има втора част, защото в YouTube е минал само един ден от как съм качил този шорт и вече имам мега многото въпроси. Вече имам нещо от сорта на 25 въпроса, така че сега ще им отговоря на всичките тях. Мега многото въпроси се повтаряха, затова съм избрал само най-интересните и съм избрал по един от това шица, като може би най-питаният е на колко години. На 24 юли, т.е. аз вече съм ги направил, вие когато гледате това видео, ставам на 13, 2011 година съм рода. Какъв искаш да станеш като пораснеш? Ами, може би когато порасна, искам евентуално да съм развил някакъв мой собствен бранд, с някакъв бизнес и нещо и да съм си развил още повече YouTube, може би предполагам вече 20 000 абоната, не знам. Коя ти е любимата храна? Ами, може би най-любимата ми храна ще бъдат или пелмените, или ще ги кажа няколкото ми любими храни. Пелмени, рамен спагети, спагети такива, дет се правят за няколко минути и може би суши, ако не съм го казал така. Каква ти е мечтата, освен нещо за YouTube? Така, първо да започнем, значи аз имам мега много мечти. Може би една от мечтите ми, както казах, е да си развия някакъв собствен бранд за нещо и също така, разбира се, да съм жив и здрав и мисля да живея дълъг живот. Това е като цяло. Ходиш на училище и ако да, кой е клас така. Обяси ходя на училище. В смисъл, горе-долу ставам като ученик и кой клас си, сега ще бъда 7 клас, т.е. си имам матурида. Може да играем заедно на Brawl Stars. Така, за всеки един от вас, който ме пита, може да играем заедно на Brawl Stars. Ето сега виждате на екраните си снимка, просто добавете ме, моля ви, защото не мога да ви добавя всички да ви смогна. Всеки един от вас, който иска да ме добави, нека просто ме добави. През този, смисъл да ми напишеш там юзернейма и да ми прати покана, аз ще ви акцептна. Кой ти е любимият бройлер? Така, това също беше доста питан въпрос и също и нали може да игра. Може би най-любимият ми герой в момента, всъщност те са двама, наскоро ми стана Би и Джапка. Може да игра с теб. Както казах, може да играете с мен, просто ме добавете или най-добре, защото гледам да играя с почти всеки един от Калата Арми клуба ми, тъй че в момента виждате на екрана си, често има нови места, така че ако имате смисъл толкова купи колкото трябва, може да влезете. Така, кой ти е най-големият ранг? Най-големият ми ранг, чайте са, ще влезна да проверя. Така, в момента реално виждате. Окей, чайте да отговорим на още един въпрос. Цяло в кои дни качаш видеа ми горе да прести 4 дена. Това в клуба са го питали, вие в момента виждате. Най-високият ми ранг е 25 джаки, ама много съм спаднал с джаки, така че вече не ми е най-високия ранг.
Левски или ЦСКА. Дядо ми, по принцип, като цял, в смисъл, другите от семейството ми много не гледат футбол, но аз поне съм си за Левски, защото повече ми харесва отбор, иначе ЦСКА не са лоши и никакъв хейт не искам да има към ЦСКА от моя страна. Може да играем просто заедно. Може. Какъв модел ти е телефона? Сега, старият ми телефон беше някакъв Samsung, а пък сега новият ми телефон е iPhone 13 Pro Max, 256 гигабайта, ако не се лъжа. Да, 256 гигабайта. Кой ти е любимият герой, докъде си стигал на ранг и колко купи си? Така, любимият ми герой вече казах. Докъде си стигал на ранг, намиралия ми акаунт бях стигнал Diamond 2. И колко купи си, сега ще ти кажа. Може да започнеш да гледаш анимета, това правя всеки ден по часове. Честно да ти кажа, тези, в смисъл, японски сериали, не знам как точно трябва да ги кажа, какво точно представляват. В смисъл, знам, често казано, гледал съм, но не ме кефът особено, наистина. Какъв спорт тренираш, а каква ти е голямата цел в YouTube? Така, значи, в момента, в смисъл, съм спрял малко спортовете, в момента реално си правя някакви упражнения в нас. Тичам, като съм си в София и като цяло гледам да се разхождам и да излизам навънка и да правя доста крачки. Иначе в момента не тренирам нищо. Аз забравих да ти отговоря каква ти е голямата цел в YouTube. Може би голямата ми цел в YouTube на този етап преди беше 1000 абоната, 5000, които предполагам, че когато гледа това вече сме стигнали, но реално голямата ми цел в момента в YouTube е 10 000 абона. Би ли станал мастър? Предполагам, че говориш за мастърс на ранг. Честно ти кажа, бих станал мастърс, обаче нямам нервите и нямам времето да играя толкова много. Кой ти е любимия спорт? В момента може би е футбол. Какво мислиш, че ще спечели в къщата на съдиите с утре? Предполагам, говори за къщата на инфлуенсърите, поправим в коментарите, ако не е така. Но според мен в къщата на инфлуенсърите може би ще спечели, аз така поне си мисля, или Shadow Hex, или тази Валерия Дакова от Ергенада. Защото просто те ми изгледат най-нахъсани. И в смисъл Shadow искам си да спечели. Той все пак го гледах като бях преди по-малък и да. Кой ти е любимия град в България? Така, може би любимия град в България са, obviously София, все пак съм роден там. Пловдив, Велико Търново, много хубави градове. Село Равда, просто, който знае защо. И град, може би най-любимия ми град е София или Бургас, защото наистина Бургас е яка град. Кога ще ги водят по случай 1000 абоната? Реално вие вече, това видео не знам кога ще го кача, или на 27 или на 28, но реално вече ги водят тръгнат, така че може да се запишеш. Имаш ли си приятелка? Отговорът на този въпрос е не, в момента си нямам приятел. Кой ти е най-любимия момент на Евро 2024? Честно да ти кажа, любим момент нямам, ама финал ме изкефи между Испания и Англия, защото съм горе-долу фен на Ямин Ямал и за това да. Как започна да качваш видеа? Забавно ли ти е да качваш видеа така? Как започна да качваш видеа? Реално, като бях много малък, може би на 5-6 години, почнах в смисъл, нашите ми разказваше, защото аз тогава ще нямах YouTube, че съм си говорила такова, пред на мама телефона, съм си имала някакви неща. И кога станах на 9-10 някъде, почнах да гледам доста YouTube и реално мега бързо, смисъл се надъх и исках такова сега един ден ще стана ютубър. 5000 абонат, после 5000, после 10 000, нали такова. И почвам, първото ми видео мисля, че преди 3 или 4 години, не знам, в момента го няма в този канал. Реално първото ми официалното видео, което беше мега зле, беше имал даже с един приятел и реално просто така. След това, може би преди година, почнах отново да качвам видеа, ама спрях да качвам и сега почнах да качвам отново и то доста по-хубави като цяло качествени видеа. И виждате, че гордо ми се получава. Вторият въпрос, който ми е задава, забавно ли ти е да качваш видеа? Често ще ти кажа, да, мега забавно ми е да качвам видеа. Като цяло шортовете са ми може би най-забавни за правене, защото те са такива кратки, динамични и най-вече, защото със всеки един мой шорт, освен че вие научавате нещо ново и аз научавам нещо ново, което е доста яко. И да, като цяло ми е забавно, обаче и дългите видеа не се подценяват, те всъщност са доста забавни. Бърчете, преминем към следващия въпрос. Имаше някакво хобби и реално в момента може би хобитата са ми да снимам видеа за YouTube. Между ми да почна да качвам и в TikTok, защото може да се развие и там. Мисля, просто си прекачвам видеята от кратките от YouTube там. И да, като цяло да качвам видеа
и да играя на игри, защото другите неща, които правя, те не са хобита, те са смисъл, деца като живот, като имам преди да излизам навънка и някакви такива неща. Ти би ли се опитал да стигнеш ранг 30 в Brawl Stars? Това между другото, но скоро ми ще се говори с едни приятели. Опа. Да. Бих се опитал да стигна ранг 30 в Brawl Stars, но това предполагам, че ще е на стрим, защото би трябвало скоро да мога пак да стримвам. Да, бих се опитал определено. Как стана известен? Не бих се нарекал с 5000 абоната известен, ама реално просто доста труд, доста опити, доста неуспешни опити и накрая просто откриеш какво се харесва и как да го правиш най-ефективно и като цяло и така. Първо това бяха въпросите, как знаете, аз бях Кала, мерси страшно много всеки от вас, който е гледал това видео и ще се видим в следващото видео.